Aquasource – слънчева енергия мигновенна храна. Суперхраната Aquasource водорасли в лесно усвоима форма. Ако имате затруднения при поглъщането на таблетки или капсули, то Aquasource слънчева енергия мигновенна храна може би е за вас. Нашата суперхрана Aquasource водорасли е комбинирана с още един вид синьо-зелени водорасли – хавайска спирулина, заедно с витамин С, органична алфа-алфа, цвекло, аспержи, моркови и спанак. Така, тази формула осигурява балансирани и лесно усвоими хранителни вещества. Този продукт е специално разработен за абсорбиране под езика, изключително ефикасен метод за усвояване. Изобилната кръвоносна мрежа в областта под езика улеснява усвояването на хранителните вещества в организма. Поради ниската киселинност в устната кухина, абсорбирането е изключително бързо и с минимално участие на ензими. За всеки, който има проблеми с поглъщането на таблетки или капсули, Aquasource слънчева енергия мигновенна храна предлага бързо и лесно решение. Aquasource водораслите са основната съставка в слънчева енергия. Добити от езерото Горен Кламът в Южен Орегон, точно тези сини-зелени водорасли имат славата, че на база тегло са един от най-богатите източници на широка гама важни хранителни вещества. Основни предимства: бързо и лесно усвояване, добра липидна разтворимост, балансирано pH, лесни за поглъщане финни частици. Не съдържа добавена захар. Допринася за намаляване на чувството за отпадналост и умора. Повишена енергия и жизненост. Повишена умствена способност. Подпомага нормалната функция на нервната и имунната системи. Обърнете внимание, продуктът Aquasource слънчева енергия мигновенна храна има здравни твърдения, одобрени от Европейския орган за безопасност на храните. Те са: витамините С, B12 и B5 допринасят за намаляване на чувството за отпадналост и умора. Витамините С и B12 допринасят за нормалното функциониране на нервната и имунната системи. Витамин B5 допринася за нормалната умствена дейност. Витамин С допринася за образуването на колаген за костите, хрущяла и кожата, а също и за освобождаване на енергия в тялото. Продуктът не съдържа алергени според регламент ЕС номер 1169 от 2011 година за предоставянето на информация за храните на потребителите.